Хора, аз съм Буркатална. В днешното видео ще се оправим в епично търсене на диамант, като на първо си направим база и я оборудваме така, че да ще направим мина за диаманти. Преди да започнем с клипа, не забравяйте да се абонирате за канала, така подкрепите мен и канала, за да има още такива яки видеа. И харесайте видеото, за да правя още по-хубави видеа и серии. Като сега това са ни материалите, имаме храна, дърво, но ще ни трябваше дърво, това е първата стъпка, която ще направим. Но да ще направим крафтинг тейбъл. Така. Ето така. Слагаме крафтинг тейбъл. Отиваме тук. Вземаме на брадва, защото за сега това не трябва. Рушиме това. И ще вземем дърво малко, иначе няма как да си направим базата. Така малко намалихме играта, защото не се чува много добре. Така. Малко храна тук да вземем. Не, че нямаме. Така. Аре бе, умри. То. Така. Сега ще търсим място за нашата база. Така, тук да е място или е там на планината отгоре. Но първо да убием тази овца, защото ни трябва легло. Така, вече може да си направим легло. Имаме всичко нужно за едно легло. Аз сега мисля, че там ще е по-добре да се направим базата, защото е планина все пак. Там мисля, че ще има повече даймонд. Така да прекусим. Добре хора, за сега се стъмва, така че трябва за малко само тук ще си направим хубавата база. Така. Само че нямаме лампи, нито врати. Сега ще сложа крафтинг тейбъла. Така. И аз някак да си направя... имам. Не, торчове не мога. Или мога. Не, торчове не мога. Ще си направя врата, може би. Или просто, знаете ли какво? Слагам две такива. Оп, легло. Така. Само да скоча. Сложихме го. Оп, и легнахме. Добре, ето. Дай да щупим те белите. Има дърмен. Той май не биеше нищо, ако не го предизвикваме. Така, добре. Преспахме тази нощ някъде. Поне не е никъде. При зомбитата. Така, сега да се качваме нагоре. И хора, тук видяхме село. Така че ако намерим диамант, видеото май ще свърши. Така взимаме още едно легло за всеки случай. Тук чест беше това. Не е съндък. Добре. Това е хубаво, че намерихме. Мале. Сега да оберем това и да го